корпоративни подаръци. Ужас, есента чука на вратата. Ние е време да се замислим какво да подарим на своите служители, клиенти и партньори за Коледа или за друг празник. Те са много през есента. Защо не книга? Аз съм Диана Бойчева от издателство Ракета и ще ви разкажа кои са трите най-важни неща, които трябва да вземете в предвид, когато избирате книга за корпоративен подарък. На първо място, разбира се, е бюджетът, с който разполагате. Колко книги може да подарите за определения бюджет и на колко хора? Свържете се с нас на офис maimunaraketabooks.com, за да чуете специалните ни корпоративни отстъпки и предложения, с които можем да ви помогнем. На второ място, отговаря ли книгата на ценностите и темите, които искате да предадете като послание към своите партньори, клиенти и служители? И на трето, но не на последно място е, как точно ще брандирате книгата? Предлагаме няколко неща. Стикер на корицата с вашето лого. Стикер вътре в книгата, с който може да напишете цяло послание, освен ще се вижда и вашето лого. Книгоразделител, разбира се, супер обложка на книгата. И едно от най-готините неща, които може да ви предложим, това е всяка книга да бъде поставена в отделна кутия, брандирана, по ваш вкус, стил и желание. Свържете се с нас на офис maimunaraketabooks.com, за да научите повече за предложенията ни, за специалните ни корпоративни отстъпки и за предстоящите ни заглавия. Вашето лого може да бъде на корицата на целия тираж книги.